Здравейте хора, аз съм Павел Чоха NXT. Днес ще направим томбола в PP Fighter PP. И така, томболата е такава. Един човек печели този Bedrock Home плюс 4 лега, една фулка, една почти фул, даже майче фул така кирка, почти фул, даже май, да, фул лопата, фул, не фул брадва и фул лък. Плюс 6 голдънки, 2 яйца за спалване на клипер, 3 хейстки за по минута и 30 хейст двойка и 3 стрейн двойки. Ето виждате по минута и 30. Да, игнор супер си. За да се запишете, трябва като начало да се абонирате, да лайкнете клипа и да оставите коментар, който да е така. Запис, ника, на мен ми е Павел Чоха, ето така. И може и скайп, ако искате. После със сигурност ще ви поискам, ето така, в скоби. Ето така. Ето. Още, ако искате, отново ви казвам, напишете в коментарите на какво искате да снимам, в кой сервер или дали изобщо е на Майнкрафт. Да, това беше за клипа, доста кратък, но все пак много готин. Абонирайте се, както казах, запис, ника и така. Този Bedrock Home и нещата в честа. И да, хора, отново казвам, абонирайте се, лайкнете клипа и чао!